Петре, Петре, абе, как се пише оздравях за со или оздравях, бе? Не знам, ме, брат. Пиши ни умрях. Шш, Гоше, ей, кюфтак, гледай ма внимателно, ако искаш да развееш нещо за маймуните. А, я се ли съм? Чо тук? Но вие сте си маймуна. Смейца ви, смейца. Сега се смеете вие, смея се и аз. Обаче на края на срока ще се разделя бродоролите. Последно ще изгоня всички и ще работя с останалите. Петре, кюфталак, той съчинение да си го написал с левия крак, бе, и то с мазола. Нищо не мога да се разчете. Thank you.